Убедени ли сте в верността на всичко това, което ви казах до този момент? И Иване, взимаш ли госпожица Гергана Пантелеймонова за своя законна съпруга? Високо никой нищо не чува. А ти, Гери, взимаш ли господин Иван Стоянов за свой законен съпруг? Вие, кръстници, потвърждавате ли верността на думите, казани от Иван и Гергана? Тогава за този брак няма пречки и той може да бъде сключен. Моля да ви поканя да положите своите подписи, с което ще направите своя избор незабравим. Моля болката да заповяда. Моля музика! Музика!